orbimedia.com orbimedia.com. Добрите европейски практики и проблемите на младите хора бяха основна тема на дискусия, провела се в община Варна. На кръгла маса 25 младежи от различни организации на България, Англия, Полша, Италия, Португалия и Румъния обсъдиха как по-добре да се включат младите хора в взимането на решения за тяхното собствено бъдеще. От страна на община Варна представители бяха заместник-кмета Коста Базитов, Калинка Поп-Стефанова, директор на дирекция младежки дейности и спорт, и Дарина Иванова, която е главен експерт в дирекция младежки дейности и спорт. Коста Базитов откри дискусията с думите, че се радва на факта, че може да се споделят добри практики и опит с приятели от други държави, и то през лятото, когато институциите леко се отпускат. Като според него е важно да се присъства и участва в такива дискусии и да се слуша мнението на младите. Защото не винаги жизненият опит е достатъчен, за да акумулираш позитивна идея. Жизнен опит понякога те тласка към запазване на статукво. А какви са основните проблеми, на които община Варна ще обърне внимание и за които тази дискусия беше изключително полезна? Много малко млади хора в управлението. Това е един сериозен акцент на дискусията. За да има доверие, трябва да има с кого и чрез кого да изразиш това доверие. Че ако ние възрастници говорим помежду си, че няма доверие, а младите не знаят, че няма, това е наливане от пусто в празно. А и когато и младите си говорят, че няма доверие, няма кой да ги слуша отсреща, това също не е добър вариант. Чуждестранните гости успяха да споделят своите виждания по въпросите на младежкото включване, които се оказаха много полезни за българските представители, имащи възможност да почерпят безценен опит. Дискусията постави на дневен ред отново всички проблеми, с които ние младите хора се сблъскваме ежедневно. orbimedia.com